Защо Ветово продължава да е столицата на телефонните измами? И как живеят хората, които използват доверчивостта ни, за да печелят рекордни суми? Следва втора част от разследването на Росен Цветков и оператора Любен Кацаров. Чорно шампанско! Кадрите от тази пищна сватба ни срещат с един от най-опитните телефонни измамници във Ветово. Васко Атанасов, известен като Роджера. Един от малкото в ареста за такива престъпления, но все още в очакване на евентуална присъда. Партньорът му Ангел Ангелов с прякор Ачо обаче си е вкъщи, под домашен арест. Една от последните им жертви е този възрастен мъж в Горна Оряховица. Дава им над 10 000 лева и златна монета. Уж за лечението на сина си. Пробваме да говорим с Ангел, но се оказва невъзможно. Защо? Какво направи? Убийство ли? Искаме просто да... Не дейте! Ще вземам камъка и ще звайте. Не това, познаваме, не това, знаем какво искам. Къщите им отвътре как изглежда, защото ние не можем да влезем, но вие сте влизали. Има скъпи мебели, скъпи мазилки, скъпи техники, но не на... Как обясняват тези покупки? Еми по никакъв начин. Спестявали с годините, те никога нямат доходи. Отиваме в още една къща, в която живее друг задържан за телефонни измами. Димитър Димитров, който е под домашен арест. Вие се занимавате с телефонни измами. Напускай! Чакайте! Напускай! Нямаш право да дадиш! Малко, бе! Чакайте, бе! Чакайте, бе! Няма ти право да снимате! Не дейте така, бе! Аз съм пълна жена, що ще пращате за хамите! Нямаш право, бе! Изчезвай! Изчезвай! Добре, успокойте се, тръгваме си! Тръгваме си! Спокойно тръгваме си! На хамия е приемен! Добре, разбрах! Чупите ли хамията! Добре, не се обичах! На хамия е приемен! Престанете! За BTV новините, Росен Цветков.